На север у нас очевидно и домашните любимци се подготвят за Коледа. Румънци водят кучетата си на фризьор в Русе. Салонът за красота за животни работи към ветеринарна клиника в града. Освен подстрижки, специалистите там предлагат и други разкрасителни процедури. Освен да пазаруват в Русе, румънците вече масово водят и домашните си любимци на разкрасителни процедури. Тук обясняват в кучешкия салон за красота. Българин още няма този навик да поддържа кучето си в идеалния вариант. Според тях те идват в годината 2 пъти, когато всичко е сплъстено, замърсено, за да можем да го острижим, да му олекне на кучето. Най-често от услугите на професионален коафьор се възползват пуделите, които се нуждаят от специална поддръжка на лапите, ушите и козината. Преди през зимата не постригвах кучета, а сега аз няма ден, в който да не постригвам. Макар и с по-къса козина, мопсовете също се подстригват тук. Като се пострижи домашния любимец, спира да се скуби, става красив като кадифенция просто. В салона могат да бъдат почистени още ушите на кучетата, да се изрежат ногтите, да се изкъпят и обезпаразитят. Всички тези разкрасителни процедури струват на стопаните минимум 40 лева. От салона обаче стимулират хората, осиновяващи бездомни кучета, като предлагат тези услуги на половин цена.